Родители! В късен есенен ден, в малка къща без врати и прозорци, с покрив отгоре, се боричкаха малки кученца. Те си играеха върху постелка, за да не изтинат. Майка им стоеше в единия край на чержето, като от време на време издаваше звуци, по-човешки казано ги съветваше. Котретата писукаха, падаха, ставаха, учиха се да ходят. Майка им постоянно ги наблюдаваше да не излизат от постелката, за да не изтинат. Времето беше студено, прехвъркаха снежинки. Полето още не бе побеляло. В близост до къщичката с майка кучка и малките котренце имаше дърво с мушмули, готови за бране. На него се беше покатерил мълчуган да ги бере. Листата на дърветата попадали, небето навъсено, момченцето береше плодовете от дървото кротко. От време на време си духа на пръстчетата, защото му замръзваха, а майка кучка си гледаше дечицата. Прекрасен есенен пейзаж. Незнайно откъде се създаде куче с кучка. Когато приближиха къщичката с малките котрета, кучето влезе при майката. Кучката остана да чака навън, седнала на задницата си. Момчето от дървото спря да бере мушмуките, като чу кучешките звуци. Наведе се и видя, че кучето се въртеше около майката и в един момент тя тръгна след кучето, а малките след майката едно по едно в редичка. Кучката, която изчака мъжкия, застана от едната му страна, а майката с малките от другата му страна. Така подредени в редичка, тръгнаха напред малки и големи. Бащата изпълняваше родителския си дълг да отведе майката с малките, за да ги нахрани.